Таман си викам, днеска не съм пускал отдавна някакви технически клипчета. Все пак, нали, това ми е професията, с това се занимавам. Викам да покажа на хората как да хакнат гаджето, например, или пък някое друго полезно, как да си проверим батериите на телефоните. И таман седнах да се приготвя да направя това хубаво клипче технологично и попаднах на тази история. И си помислих, ние сме в България, българска социална медия, сега вайрал става тази история, наистина, разпространява се навсякъде, прави се може би за лайкове, но пък е доста реална в времето, в което живеем. Едно към едно описва нашото деридже, ще я пусна и аз. Така или иначе, при мен всички клипчета са вайрал, дали са технологични, дали са малко по-тъжни като тази история, но мисля, че тази история заслужава да бъде показана. Спирам да говоря, уводно, приятно слушане и гледане. Днес в магазина, в който работя, хванах 78 годишен мъж да краде. Това, което открих в джобовете му, ме ядоса към системата, в която живеем. Изпразнете палтото си, господине, казах строго. Той трепереше. Избягваше погледа ми. Ръцете му бяха подути от артрит. Бавно започна да вади нещата от джобовете си. 2 пакета памперси. Ефтини. 1 тубичка крем. 1 шише болкоуспокояващи. Нищо повече. Само това. Видял съм стотици крадци, лъжи, агресия, оправдания, но този човек не каза нищо. Само стоеше и плачеше. Много съжалявам, прошепна. Никога не съм крал. Казвам се Димитър, на 78 години. Бивш строгар. 42 години труд. За жена ми, каза той. Получи инсулт. Не може да стане от леглото. Здравната каса отказала помощ. Парите не стигали. Трябваше да избера ток или достоинство. Погледна ме. Счупен. Не мога да я оставя така. Погледнах нещата на масата. После него. Цял живот труд. И накрая това. Правилата са ясни. Над 15 евро се вика полиция. Посегнах към радиото. Той затвори очи. Чакаше края. Но изключих радиото. Почакайте тук. Платих продуктите. С моята карта. 31 евро. Върнах се. Дадох му торбата. Той ме гледаше. В шок. Свободен сте? Казах тихо. Приберете се при Мария. Но в понеделник, в 8, искам да сте тук. Подадох му лист. Работа. Посрещач. Отстъпка за лекарства. Той се разплака. Стисна ръката ми. Утре започва. Рискувах работата си. Но не съжалявам. Общество, което кара старите хора да крадат, е счупено. Справедливостта не винаги е закон. Понякога е просто човечност.